Здравейте, Death Tower, ние сме в студиото на Спортал БГ, както виждате, заедно с Мартин, който ще ни разказва за видеото и всъщност как става магията на Спортал. Какво ще ни разкажеш за технологиите, които се крият зад вашата медия? Здравейте първо, приятно ми е, че сте тук. Ами хубаво е, че поразвихме, както се казва, нещата на жаргон преди около 2 години и половина, преди да дойда тук. Ръководех спортния отдел на TV7, там разполагахме с много повече финанси, ако речеш дори. И някакси беше по-лесно и затова предизвикателството да направим от Спортал БГ медия, която освен с статии да стане силна и с видеосъдържание, стоеше пред мен и пред екипа. Съответно и самия екип се разрасна. Бяхме около 13-14 човек, сега сме може би около 30. Но това дойде с може би не умноженото, но да, може би по 10 увеличено съдържание на видеоклиповете в сайта. Как все още е предизвикателство, защото самия медиен пазар е много динамичен и не знаеш какво ще ти подготви утре. Да, как започнахте, каква техника започнахте да снимате и как организирахте всичко в началото? Това е хубав въпрос, защото, както казах, дойдох от TV7, където всичко беше организирано. Идвайки тук, почти нямаше техника. Много заето, както виждате, ще видите студиото, изобщо не изглеждаше по този начин. Така наречените винили стояха зад нас и имаше един единствен човек, който стоеше зад пулт или така наречения режисьор. В момента си е режисьорска апаратна, така както би трябвало да бъде. За да искаш да се развиваш, първо трябва да осигуриш техниката. Няма как това да се случи без необходимата техника, въпреки че самата тя със всеки изминал ден се променя, обновява и излизат се нови неща. Съответно трябва да си в крак с всичко, което се случва. Но поръчахме, естествено, камери. Тук бяха тип камери, роботи, които сами се управляваха. Вкарахме такива, които са много по-подходящи за студио. Съответно обаче трябваше да инвестираме в апаратната, където закупихме нов пулт, технически директор, който също дойде от TV7, организира абсолютно всичко наново, защото, да си го кажем, беше наистина аматьорска работа, начинът по който се случваха нещата, но сега лека по лека и самите хора започнаха да действат много по-професионално, а това е в основата. Да, техниката е важна, но повярвайте, човешкия фактор си остава на време. А при организацията на големи събития, спортни, как правите всъщност тази магия на тях? Сега, може би е важно тук да уточня само, че важна част стратегията ни беше всичко, независимо на какво събитие сме, да бъде наживо. Дали старт си играят петанг в двора или пък има финал на Купата на България, няма значение по футбол от размера на събитието, ние искахме да сме наживо. Съответно, бяхме и първите, които стримваха и то качествено преди около 2 години, 2-3 месеца, може би, във Фейсбук. Просто опитахме и в социалните мрежи стана. И всяко едно събитие от тук нататък, може би, но 90% от събитията ги покриваме на живо. И от тази гледна точка стримовете ни трябваше да бъдат надежни. А това идва и с вкарването на някои технологии, които са малко по-специфични, енкодери, които работят с различни мрежи. И на тази база. Щеше да ми следващия въпрос, всъщност, кои технологии по-подробно може да ми разкажеш повече, само освен Facebook. Сам значи вече всеки стримва, всеки си един вид медия човек, но качественото стримване, съответно покритие в реално време, което може да стане само от апаратното, това са вече екипна работа. Работа на оператора първо да заснеме, както трябва на репортера да е подготвен, на хората, които са тук. Така че после монтажа, ако има някакви неща допълнително, защото едно е живото предаване, но технологията на работа е, когато свърши живото предаване, да се нарежат отделни видеа, които се закачат съответно за стати или по-отделно се засилват към социални мрежи, към телевизия, сайт и така нататък. Така че, както на всяка екипа е супер. А при самото засилване, след това като отида в апаратната, какво използвате като при монтажа и как качвате клиповете, на какъв принцип,
какво използвате за разработката на сайта? Имаме отделна стая, ще ви зададе и с монтажисти, около 8-9 човека монтажисти, които единствената им работа, просто от шивите. Това беше другото, което променихме. По време на живото предаване те следят чрез връзка от другата стая и веднага репортер им казва кое в реално време да се качи. Съответно, печелиме бързина в съвременния свят, колкото и да не си го признаваме, но наистина бързината е всичко за сметка, за съжаление, на качество. Ако в даден момент някой успее да ги комбинира двете неща и да направи така, че качество и бързина да бъдат наистина на високо ниво, ще бъдат без съмнение за дълго номерно. Така че монтажни програми, софтуери, които сме закупили, този начин монтират, качват бързо и това е. Но работата на редакторите е много важна, защото те определят и заглавия, какво да бъде изрязано, монтажистите просто технически извършват тези действия. А какви са следващите иновации на SportalBG? Какво да очакваме от медията? О, това е доста сложен въпрос. Честно казано, и в началото, като започнахме, да, имах някаква визия какво трябва да се случи, но с течение на работата се променяше тази визия, защото самия пазар се променяше, ако забелязвате, дори големите телевизии в момента пренастройват работата си, за да бъдат в крак с дигиталната среда, изобщо всичко, което ни заобикаля хората. Вече, например, ние в нашата телевизия нямаме програмна схема. Вече всеки знае много добре кога, какво иска да гледа. Съответно, прекъсваме постоянно за живи събития. Това е нещо, което не сме го измислили ние, естествено, но е тенденция. Иначе какво планираме? Планираме малко по-професионално да влезем в средата. Какво имам предвид? До този момент нямахме, но това е съответно работа отново и на собствениците, на менеджмента, нямахме много шансове да се борим с големите относно правата на спортни събития. Значи това е най-скъпото перо от всеки един продукт. Сега обаче самите федерации, да го наречем, и различните спорта започват да ни търсят. Търсят колаборация с нас. Съответно, за нас става по-лесно да влезе в тази битка за права. А каквото и да си говорим, живото излъчване на спортни събития, това, което привлича най-много клиенти, не случайно, и да кажем американското първенство, шампионска лига от Запокена вече във Фейсбук се излъчва. Да. И реално социалните мрежи промениха много медийната среда и според мен именно там това, че няма нищо, пускаш на хората това, което се случва, те си преценяват какво става, как става, защото монтажа винаги е субективен и съответно през този, който го е правил, през неговата призма и зрителя гледа. Даже дори самото понятие зрител, като че ли вече ми е доста устаряло, защото то участва реално в всичко, което се случва в съвременните медии. Много ти благодаря за това интервю. За 10 Hour, Атанас Нейчев в студиото на SportalBG.